изчистия този страх, че нещо ще му стане на детето. Нищо няма да му стане на детето, защото Бог го пази. В името на Господ Исус Христос, бъди освободен от дух на страх, приеми пълно освобождение и исцеление в името на Исус. Твоя шантора, и ще радвай се в Господа, слави го Господа, и ти, който си дух на страх, заминавай от него в името на Исус. Напусти го в името на Исус, напусти цяло в името на Исус, напусти го в името на Исус, бяга от него в името на Исус, напусти го в името на Исус. Peace. Don't cry anymore.